Изследването на Акаша, Петото евангелие, седма лекция. Берлин, 4 ноември 1913 година. Превод от немски, Димо Даскалов. С помощта на едно окултно изследване, проведено по подходящ начин, в наши дни е напълно възможно да получим сравнително точна представа за това, което би могло да се нарече Пето евангелие. Ако насочите душите си към всичко онова, което в продължение на много години беше казано за мистерията на Голгота, наред с подробностите, свързани с обясненията на четирите евангелия, вие ще срещнете и такива факти от живота на Христос Исус, които не могат да бъдат намерени в евангелията. Измежду фактите, изнесени в тази връзка, аз ще спомена само разказа за двете момчета Исус. Но има и други факти, които днес могат да бъдат извлечени от чисто духовни източници и те са извънредно важни за нашето съвремие. Те са толкова важни за нашето съвремие, че желателно е подготвените души да се запознаят постепенно с тях. За сега обаче това, което ще бъде извлечено от тези източници, следва да остане само в нашия кръг. И все пак, то ще бъде представено по такъв начин, сякаш е предназначено да се влее в душите на много от нашите съвременици, така че те да получат един още по-нагледен образ за Христос Исус, отколкото е било възможно до сега. Ако си припомните това, което посочих в първата лекция под формата на въведение, вие ще останете с впечатлението, че за нашата епоха е необходимо едно много по-съзнателно проникване в образа на Христос Исус, отколкото в предишните епохи. Ако някой би възразил, че изнасянето на нови факти от живота на Христос Исус ще накърни естественото развитие на християнството, достатъчно е само да припомним края на Йоановото евангелие, където изрично се казва: Евангелията описват събитията само частично и че светът не би побрал книгите, ако би трябвало да се опише всичко, което е станало в живота на Христос Исус. От такива думи човек получава смелост и сили, за да изнесе нови факти от живота на Христос Исус, така че ако в съответната епоха това е необходимо, нищо не може да спре новите разкрития. Когато хората се обявяват против изнасянето на нови факти, това обикновено е признак на тесногръдство. Сега бих желал да припомня нещо, което аз често съм споменавал тук на това място. Фактически, в началото на нашето летоброене не се ражда едно дете Исус, а се раждат две деца, носещи името Исус. Ние вече знаем това. А знаем също, че едното от двете момчета Исус беше родено така, че в него се беше въплатил Азът, духовната същност на Заратустра, и че после това момче Исус живя до 12-та си година с Заратустровия таз, до онзи момент, описан от евангелиста Лука, когато родителите на Исус го отвеждат в Йерусалим, изгубват го и после го откриват в храма, сред книжниците, където за изумление на всички тълкувал на глас юдейското учение. Аз вече обърнах внимание на това, че тази сцена, както е описана в Евангелието на Лука, всъщност показва, че азът на Заратустра живял приблизително 12 години в тялото на едното момче Исус, преминава в тялото на другия 12 годишен Исус, който до този момент се намираше в съвършено различно душевно състояние. Така че сега имаме онова момче Исус, което произлиза от Натановата линия на Давидовия ден и което до своята 12 година не носеше в себе си Заратустровия таз. Заратустровия таз проникна в него след 12-та му година. Напълно е възможно с помощта на средствата, за които често съм говорил и които всъщност представляват разчитане на хрониката Акаша, да се открият нови факти от живота на онова момче Исус, което сега разполагаш с Заратустровия таз. В живота на този Исус могат да бъдат разграничени три периода.
период първи се простира приблизително от 12-та до 18-та година. Вторият от 18-та до 24-та година, а третият от 24-та година до момента на кръщението в река Йордан, т.е. до към 30-та година. Нека да не забравяме, че онова момче Исус, което след 12-та си година носеше в себе си Заратустро Веатас, застана пред книжниците в храма като една индивидуалност, разполагаща с дълбоки и първични познания върху юдейското учение, върху самата същност на древният еврейски закон, и че то беше в състояние да говори за тези неща като истински познавач. С други думи, душата на това момче Исус живееше целият древно юдейски свят. Душата му живееше всичко онова, което беше достигнало до неговите съвременици, като предания за отношението на еврейския народ към неговия Бог, нещо, което обикновено се разглежда като един вид обращение на този Бог към Мойсей. Следователно, обобщавайки всичко в едно изречение, бихме могли да кажем: в Исус живееше едно богато съкровище от свещеното учение на еврейския народ и той упражняваше знанията на своя баща в Назарет. Живееше с това съкровище, с това знание, което непрекъснато преработваше в душата си. От изследването на хрониката Акаша ние научаваме, че тези знания на Исус се превърнаха за негов източник на всевъзможни душевни съмнения и душевни страдания, защото той непосредствено усещаше, навлизайки във все по-дълбока и мъчителна душевна борба, как в предишните епохи от еволюцията на човечеството беше възможно едно наистина грандиозно откровение, изливащо се от духовните светове в душите на тогавашните хора, които разполагаха с коренно различни душевни сили и можеха да приемат подобно учение. Точно това изпъкна пред душата на Исус, че някога хората са разполагали с коренно различни душевни сили и са можели да поглеждат нагоре към изявяващите се духовни същества и да ги разбират по съвсем друг начин, отколкото по-късните поколения, към които принадлежеше и самият Исус. Тези по-късни поколения вече не разполагаха с споменатите душевни сили и не можеха да се докосват до откровенията на духовните същества. Често имаше моменти, които той си казваше: да, всичко това някога наистина е било възвестено. Обаче днешните хора не могат да го обхванат така пълно, както онези, за които е било предназначено то в миналото. И колкото повече вникваше в тези неща, колкото повече изпълваха душата му, когато стоеше пред еврейските книжници, за да им разяснява техният собствен закон, толкова по-ясно той усещаше душевната необходимост на неговите съвременици да разберат древното еврейско откровение. Ето защо хората, душите на неговото време, характерните особености на тези души от неговото време му изглеждаха като потомци на хора, които някога са можели да получават великите откровения, но не са изгубили тази способност напълно. Това, което някога е можело да се влива с огнена сила и затрогваща топлина в тези души, така си казваше той, често сега избледня и в много отношения изглеждаше като нещо пусто, докато по-рано душите го приемаха с дълбок и свещен трепет. Ето как усещаше сега Исус нещата, които все повече и повече възникваха в душата му чрез инспирацията. Така протичаше животът му между 12-та и 18-та година. Душата му проникваше все по-дълбоко и по-дълбоко в юдейското учение и оставаше все по-разочарована от него, така че накрая той можеше да изпитва само болка и страдание. Душата ни наистина се изпълва с едно трагично чувство,
Когато виждаме колко мъчително страдаше Исус от Назарет, от всичко онова, в което по-късните поколения превърнаха древното юдейско учение. И много често замечтан и размишлявайки в пълна тишина, той си казваше: да, някога учението се е изляло на човечеството. Някога откровението е било дадено на хората. Обаче днес хората, които могат да вникнат в това откровение, вече не са тук. Ето как може да бъде накратко характеризирано душевното състояние на Исус от Назарет. И то непрекъснато се намесваше в неговите размишления, през онези моменти, когато оставаше свободен от своя занаят на дърводелец. После, от 18-та до 24-та година, настъпи времето на неговите по-близки далечни странствувания. Практикувайки своя занаят на различни места, той посети области, както в Палестина, така и извън нея. През тези години, когато човешката душа е непосредствено и радостно обърната към околния свят, когато се среща с толкова много хора и с различни житейски възгледи, той разбра как хората живееха с завещаното им прадревно свещено учение или казано по друг начин с това, което те можеха да разберат от него. И предварително е ясно, че върху неговата душа, която в продължение на 6 години е изживяла това, за което стана дума, всякакви вътрешни радости, страдания и разочарования имаха съвсем други последици, отколкото върху душите на другите хора. За него всяка душа беше като една загадка, която той трябваше да разреши. От друга страна, всяка душа беше нещо, което му подсказваше, че очаква някаква голяма промяна. Част от областите, които посети, бяха населени с тогавашните езичници. Една сцена, на която се натъкваме при духовното изследване на неговите странствувания в и извън Палестина през периода между 18-та и 24-та му година, прави особено силно впечатление. Проследявайки хрониките Акаша, ние го виждаме как веднъж той стига до един езически храм, каквито бяха издигнати на езическите богове с едно или друго име в Азия, Африка и Европа. Това беше един от онези храмове, чието ритуали напомняха твърде много на ритуалите в мистериите, но докато в последния случай те се практикуваха с разбиране, физическите храмове те често се превръщаха в един вид външни формални церемонии. Но езическият храм, до който стигна Исус от Назарет, вече беше напуснат от жреците и там не се извършваха никакви култови действия. Този храм се намираше в една област, където хората живееха в неволя, мизерия и болести. Техният храм беше напуснат от жреците. Обаче, когато Исус от Назарет се приближи до този храм, хората се събраха около него, същите онези, които многократно бяха измъчвани от болести, неволи и мизерия, но те най-вече бяха измъчвани от мисълта. Това е мястото, където някога се събирахме, където жреците заедно с нас извършваха жертвоприношения и ни показваха пътищата на боговете. Сега ние стоим пред изоставения храм. И ето, че сега духовният изследовател установява една страна, особеност в душата на Исус. Както и при другите му странствувания, лесно би могло да се забележи, че Исус навсякъде беше приеман по един твърде особен начин. Основното настроение на душата му сякаш разпръскваше нещо, което се отразяваше благотворно върху тези хора, сред които той оставаше за по-кратко или по-продължително време. Той пътуваше от място на място, работеше тук или там в една или друга дърводелска работилница и после често сядаше, за да разговаря с хората. Всяка казана от него дума се възприемаше по твърде особен начин, понеже беше изговарена с нежност и доброта. Един вълшебен полъх докосваше душите на хората не толкова
от съдържанието на неговите думи, колкото от начина, по който бяха отправени към тях. Навсякъде възникваше една дълбока сърдечна привързаност към този странстващ дърводелец. Той не беше приеман като другите хора. От очите и сърцето му се излъчваше някаква особена сила. И сега обременените от мъка и болести хора, струпани около своя олтар, видяха пристигналия чужденец и всяка една душа трепна от мисълта. При нас отново дойде жрец и той отново ще извърши жертвоприношението към боговете. Ето какво впечатление направи неговото появяване. Сякаш езичниците видяха своя нов жрец, готов да извърши жертвоприношението. Но ето, че сега, както стоеше пред събраните хора, в един момент той сякаш напусна тялото си и, изпадайки в едно особено душевно състояние, той видя нещо ужасно. Насочвайки поглед към алтара и към хората около него, чието брой непрекъснато нарастваше, той видя това, което може да се нарече демони, и разбра какво означаваха те. Той разбра как езическите жертвоприношения постепенно се бяха превърнали в нещо, което магически привличаше такива демони. И така, когато Исус се доближи до алтара, там се оказаха не само хората, но и демоните, привличани от извършваните по-рано жертвоприношения. Ето какво разбра Исус. Че тези езически жертвоприношения наистина произлизаха от жертвоприношенията на истинските богове през древните езически времена, доколкото те можеха да бъдат почитани в онези епохи, но и че тези култове и жертвоприношения постепенно бяха стигнали до пълен упадък. Тайните бяха принизени и вместо пренасените жертви да се издигаха към боговете, тези жертви, както и това, което живееше като мисли в жреците, привличаше демони, луциферистически и ариманистически сили, които той сега, след като беше пренесен в друго състояние на съзнанието, отново видя около себе си. И когато събраните около него хора видяха, че той се намираше в друго състояние на съзнанието, поради което и се свлече на земята, те побягнаха. Обаче демоните останаха. Ето как упадъкът на езическите мистерии застана пред душата на Исус от Назарет по един още по-внушителен начин, отколкото упадъка на древно юдейското учение. Между своята 12-та и 18-та година той непосредствено изживя в себе си как това, което някога е било дадено на човечеството, за да стопля и озарява душите на хората, вече се оказа безсилно и можеше да предизвика само душевна пустота. Сега той видя как луциферистическите и ариманистически демони изместиха древните богове. В това, което възприе около себе си, по духовен път той видя упадъка на езичеството. Представете си тези душевни изживявания, чрез които той узна какво беше останало от действията на древните богове и от живото общуване между хората и боговете. Представете си усещането, което се породи по този начин. Човечеството жадува за нещо ново и ако новото не се появи, човешките души ще потънат в още по-дълбока нищета. И тогава, след като така, да се каже, демоните го изгледаха, преди да се вторнат след побягващите хора, Исус от Назарет получи един вид видение. Едно видение за Него ще говорим и по-късно, при което от духовните висини прозвуча целият еволюционен ход на човечеството. Той получи видение за нещо, което аз ще споделя пред вас в една от следващите лекции и което представлява един вид макрокосмическа молитва «Отче наш». Той изживя това, което някога е било възвестено на човечеството като чисто слово, като чист логос.
След като Исус от Назарет се завърна от дома си, от въпросното пътуване, това беше приблизително по времето, такива са данните от духовните изследвания, когато неговият баща умря. През следващата година, от 24-та до времето на кръщението в река Йордан, Исус от Назарет се запозна с така нареченото учение на есеите и есейската общност. Общността на есеите беше разположена в една от долините на Палестина. Централното им седалище беше на отделно място, обаче есеите навсякъде имаха поселища. В Назарет също имаше един вид есейска колония. Есеите си бяха поставили задачата да изградят такъв душевен живот, който да е в хармония с външния свят, така че душите да се издигат до по-висши опитности и да стигат до един вид общуване с духовния свят. В рамките на определени степени и изпитания, есейската общност предлагаше на своите членове, на своите последователи най-висшето, един вид съединение с висшия свят. По този начин, есеите постигаха такова влияние върху човешката душа, че тя отново можеше да обхваща всичко онова, което вече не можеше да бъде разбирано в естествения ход на общо човешката еволюция. Старата връзка с божествено-духовния свят. Есеите се стремяха да постигат това чрез строги правила, които се отнасяха и до външният начин на живот. Общо взето, те избягваха да имат отношение с външния свят. Нито един от есеите не притежаваше лична собственост. Есеите бяха събрани по тези места от всички части на тогавашния свят. Всеки кандидат за тяхната общност трябваше да й предостави цялата си собственост. Само есейската общност можеше да притежава собственост. Следователно, ако някой разполагаше с някаква собственост и искаше да стане есеин, той трябваше да прехвърли своя дом и земите си на есейската общност, така че тя притежаваше имоти на много места. Този основен принцип на есейската общност, който днес би изглеждал твърде непривлекателен за повечето хора, беше необходим с оглед на всичко онова, което есеите се стремяха да постигнат. Те насочваха живота на човешката душа по такъв начин, че тя започваше да търси все повече чистотата, мъдрост и всеотдайност в любовта. Навсякъде, откъдето минаваха, а те кръстосваха по всички пътища, за да изпълняват своите задачи, есеите вършиха благодеяния. Част от тяхното учение беше посветено на болестите и лечението им. Навсякъде те лекуваха болните според известните тогава методи. За тях беше в сила един важен принцип, на който нашият социален порядък не може, а и не е нужно да подражава. Един есеин можеше да подпомогне всеки нуждаещ се, но не и ако той е член от неговото собствено семейство. Идолът на есеите и тяхната цел беше да пречистят душата си по такъв начин, че тя отново да се свърже с духовния свят. Тази цел на есеите изискваше и това, те да не се поддават на изкушенията, идващи от Луцифер и Ариман. Следователно, идолът на есеите може да бъде характеризиран със следните думи. Есеите се стремяха да държат далече от себе си всичко това, което може да се нарече съблазни на Луцифер и Ариман. Те се стремяха да живеят така, сякаш искаха да бъдат защитени от ариманистическото потъване в световния свят. От потъването в материалистическия живот. От друга страна, те се стремяха към чистотата на тялото, за да останат незасегнати от луциферистическите съблазни и изкушения. Следователно, те се стремяха да водят такъв живот, че да не допускат в душите си нито Луцифер, нито Ариман. Благодарение на особеностите в своето развитие, Исус от Назарет влезе в такива отношения с есеите, каквито не биха били възможни за друг човек. А за годините, за които говорят тук, подобни отношения биха били напълно изключени, ако той сам не би бил есеин. Исус от Назарет беше допуснат даже до най-вътрешните кръгове на есеите, доколкото това беше възможно с оглед строгите правила на есейския орден.
до най-скритите помещения, където имаше възможност да участва в разговорите, които иначе есеите водеха само помежду си. Той можа да проникне до най-дълбоките тайни и правила на есейския орден. Така той се запозна с чувствата, стремежите и живота на есеите, както и можа да усети, а това беше най-важното, как изглежда за една душа от неговото време последната възможност да проникне чрез усъвършенствуване до прадревното свещено откровение. Ето с какво се запозна Исус от Назарет. Един ден, след като напусна събранието на есеите, той изживя нещо забележително. Когато излизаше през вратата на уединената есейска обител, от двете страни на вратата той видя две побягващи фигури и се досети, че това бяха Луцифер и Ариман. По-късно той също имаше подобни видения. В есейският орден членуваха много хора. Както вече казах, те имаха колонии на различни места. В известен смисъл есеите вдъхваха респект, въпреки че социалният им живот беше устроен по съвсем друг начин, отколкото този на останалите хора. Градовете, които те посещаваха, строяха за тях специални врати, понеже едно от строгите правила на есеите ги задължаваше никога да не преминават през врати, които са украсени с някакви рисунки или образи. Когато искаше да влезе в един град и стигаше до украсената с рисунки или образи порта, есейна трябваше да се върне и да търси друго входно място, където нямаше никакви изображения. Това играеше съществена роля в есейското себеусъвършенстване, понеже нито един от елементите на митовете, легендите и религията не трябваше да бъде изобразяван по какъвто и да е начин. По този начин есеите искаха да избегнат луциферистическото влияние на образите и свързаните с тях импулси. Ето как по време на своите странствувания Исус от Назарет се научи да разпознава тези лишени от образи врати на есеите. И винаги, когато беше в близост до тези лишени от образи врати, понеже образите бяха смятани за нещо неприлично, пред Исус от Назарет заставаха невидимите Луцифер и Ариман. Това бяха едни от най-важните опитности в живота на Исус от Назарет. И какво произлезе от тези важни опитности? След като той можа да ги сподели с онези есеи, които бяха по-напреднали в своето развитие, резултатът за него се изразяваше в една ужасяваща и дълбока, много дълбока душевна потиснатост, която му причиняваше безкрайна мъка и страдания. Сега той трябваше да признае: да, това е една строго затворена в себе си общност и нейните последователи се стремят да установят днес една връзка с духовните сили, с божествено-духовния свят. Следователно, сред днешните хора все пак има нещо, което се стреми към тази връзка. Обаче, на каква цена? Цената на това, че есейската общност води такъв живот, какъвто другите хора не могат да си позволят. Защото ако всички хора бяха водили живота на есеите, есейската общност просто не би съществувала. И сега той съзря една връзка, която се отрази крайно потискащо върху неговата душа. Накъде се отправят Луцифер и Ариман? Се запита той. Когато побягват от вратите на есеите, те се отправят там, където са душите на другите хора. Следователно, човечеството беше стигнало до там, че когато една общност искаше да намери връзката си с божествено-духовния свят, тя трябваше да се изолира от останалите хора. И понеже се изолираше и откъсваше от останалите, за да се развива единствено в тесния социален кръг на своите последователи, изключвайки другите хора от себе си, есейската общност ги осъждаше да потънат все по-дълбоко в това, от което тя искаше да се избави. За сметка на това, че общността на есеите се издигаше, другите хора трябваше да падат още по-ниско. За сметка на това, че есеите не допускаха Луцифер и Ариман до себе си, Ариман и Луцифер
можеха в много по-силна степен да изкушават и съблазняват другите хора. Ето каква беше най-важната опитност на Исус от Назарет в този езотеричен орден. Всичко, което можеше да бъде изпитано през онези години относно еврейският закон, той го беше изпитал в душата си от най-ранна възраст. Още в най-ранната си възраст той озна в душата си докъде могат да стигнат езическите култове, когато в един важен момент пред него застана светът на демоните. Сега той проумя на каква цена тогавашното човечество можеше да се приближи до божествено духовният мирови тайни. Ние живеем в една епоха с горчивина, размишляваше той, когато онези, които търсят връзката с божествено духовния свят, са принудени да го правят в тесен кръг и за сметка на другите хора. Да, ние живеем в едно време, когато копнежът към свързване с божествено духовния свят е на лице. Но той трябва да стане достояние на всички хора. Ето какво потискаше душата на Исус. И с тази потискаща душата тежест, веднъж намирайки се именно сред есеите, Исус от Назарет можа да проведе един духовен разговор с душата на Буда. Есейската общност имаше начин на живот, твърде близък до това, което Буда остави на света като свое учение. И така. Исус се видя застанал срещу Буда и долови как Буда казва: по пътя, който аз посочих на човечеството, не всички хора могат да намерят връзката с божествено духовния свят. Понеже аз основах едно учение, което ако то трябва да бъде разбрано и изживяно в неговите висши степени, налага подобно изолиране, тъй като то просто се съдържа в това учение. Сега, пред душата на Исус от Назарет, застана с цялата си острота, с цялата си сила това, как Буда беше основал едно учение, което предполага, освен най-ревностните му последователи, да има и други хора, които не са в състояние да го следват със същата задълбоченост. Защото как Буда и учениците му биха могли да ходят между хората и да събират подаяния, ако нямаше такива хора, които да са готови да отделят нещо от себе си? Ето какво чу той от Буда, че неговото учение не позволява на всеки човек, независимо от мястото, което заема в живота, да поеме по пътя към съвършенството. А какви бяха възможностите за развитие през онези времена? Това Исус от Назарет изпита още през трети период от живота си, преди кръщението в река Йордан. И той ги изпита не така, както се изучава нещо външно, а както изживяваме нещо при непосредствения си досег с него. Той вече беше стигнал до непосредствената близост с древното еврейско учение на закона, така че то просветваше в него под формата на инспирации и той можа да изживее в себе си нещо като отзвук от откровенията, които бяха получили Моисей и пророците. Обаче той можа да се убеди в нещо друго. Душите от онова време с тогавашният телесен организъм на хората вече не бяха в състояние да обхванат тези неща. Бяха настъпили други времена и те вече не можеха изцяло да приемат древното еврейско учение. Благодарение на една свръхсетивна опитност, виждайки до жертвените алтари, наред се спадналите в беда хора, също и демони, той ясно разбра как езическите мистерии бяха привлекли света на демоните. Да, вместо добрите стари езически сили, сега около жертвените алтари се събираха демони. И как? Въпреки изискванията на идващото време, за хората беше невъзможно да узнаят нещо от дълбоките тайни на есейският орден. Ето какво изживя той през 6-те години преди кръщението в Йордан. Това, което може да бъде извлечено от духовното изследване на хрониките и Акаша, е познанието, че в този случай, чрез поредица от разтърсващи душевни опитности, бяха понесени такива страдания, каквито не би могла да понесе нито една душа на земята. Тъкмо по отношение на тези думи, които сега изрекох, едва ли съществува някакво разбиране от страна на нашата съвременна епоха.
Ето защо тук бих искал да добавя нещо ново. В моите следващи разкрития относно Петото Евангелие, аз ще опиша как в интервал между Йоановото кръщение и мистерията на Голгота, тези страдания се усилиха до една ужасяваща степен. Нашите съвременици лесно биха могли да възразят. Добре, обаче защо една толкова съвършена душа изобщо трябваше да страда? Нашата епоха има странно разбиране за тези неща. Ако искам да опиша цялата дълбочина на Исусовото, а по-късно и на Христовото страдание, аз вече трябва да насоча вашето внимание към някои недоразумения, които лесно могат да възникнат тук. Аз често съм споменавал, включително и тук, че напоследък се появи една книга от Морис Метерлинг за смъртта, която заслужава да бъде прочетена най-вече, за да се види до какъв абсурд може да се стигне един човек, който иначе е написал изполучливи неща от областта на духовния живот. Наред с другите абсурди, в книгата на Метерлинг срещаме и твърдението, че един дух, който няма тяло, не би могъл да страда, понеже страданието е присъщо само на физическото тяло. С подобен начин на мислене, човек лесно би стигнал до извода, че Христовото същество след влизането си в тялото на Исус от Назарет вече не би могло да бъде засегнато от никакви страдания. Това не е така. Следващия път аз ще се опитам да опиша най-мъчителните страдания на Христос, именно защото Той се намираше в тялото на Исус от Назарет. Впрочем, изглежда ми твърде странно, как един човек със здрав разум може да вярва, че страданието е присъщо на физическото тяло. Страдание може да изпитва само онази душа, която се намира в едно или друго физическо тяло, защото физическото тяло само по себе си не може да изпитва болка и страдания. Болките и страданията са възможни само в душевно-духовната част на едно тяло, а телесните болки са именно нещо, което е предизвикано от нередности и смущения в физическият организъм. Доколкото физическото тяло представлява един организъм, такива смущения винаги могат да настъпят. В него може да настъпи примерно разкъсване на мускул и така нататък. Обаче самото физическо тяло, физическият организъм не страда. Дори ако на едно или друго място има разрушаване на материята, както един чувал слама, не може да страда, когато изхвърляме сламата от него. Така не може да страда и физическото тяло. Но понеже в тялото се намира една духовно-душевна същност, тя може да страда, когато има някаква нередност в физическото тяло. И колкото по-високо стои тази духовно-душевна същност, толкова повече може да страда тя. Колкото по-високо стои, толкова по-големи страдания може да понася в резултат на едни или други духовно-душевни опитности. Споменавам всичко това, за да пробудите у себе си едно усещане, едно чувство за страданията на Заратустровия дух през тези години, когато той непосредствено изживя как древните откровения вече нямаха никакъв смисъл за душевните потребности на тогавашните хора. И ако днес, с помощта на хрониките Акаша, проследяваме тази част от живота на Исус, ще се натъкнем именно на това неописуемо страдание, което не може да бъде сравнено с никакво друго човешко страдание. В края на този период, който описах току-що, Исус от Назарет проведе един разговор със своята майка. Този разговор с майката беше решаващ с оглед на това, което сега той предприе да потърси онзи, с когото вече беше влязъл в известни отношения при общуването с есеите или с други думи, да потърси пътя към Йоан Кръстител. Върху този разговор с майката, който се оказа решаващ за последвалите събития в живота на Исус от Назарет, аз ще говоря следващия път. В заключение бих искал да ви кажа следното. Моля ви да разгледате моите разкрития относно Петото Евангелие. Доколкото можах да го опиша пред вас като нещо, което духовните същества на нашата епоха изискват, а именно
От сега нататък известен брой души да знаят за тези неща. От друга страна, моля ви да се отнасяте към тези описания с един вид преклонение, защото веднъж аз вече споменах, и то тук, какви диви сили се надигаха във външния духовен живот на Германия, дори и сред често мислещите хора, когато за пръв път беше публикувана тайната за двете деца Исус. Такива неща, които са извлечени направо от духовния свят и идват като резултат от непосредствени духовни изследвания. Такива неща за сега не са по силите на онези хора, които са извън нашето антропософско движение. Външните хора бяха силно раздразнени и поискаха да се защитят срещу нещо, което по същество представлява едно послание от духовния свят. За тези неща не бива да се говори лекомислено и непредпазливо, за да не бъде после подхвърляне на подигравки и присмех, както стана с историята за двете деца Исус. Всъщност, да се говори за подобни неща днес никак не е лесно, понеже противодействията срещу тях са извънредно големи. Общо взето причината за това, както често съм изтъквала, е следната. Безкрайно нехайство, безкрайна леност на човешките души от нашата епоха не им позволява да проникнат до възгледа, че подобни изследвания са нещо напълно възможно. Днешната ситуация е такава, че от една страна в скритите дълбини на човешката душа плъмти един силен купнеж за откровенията на духовния свят, а от друга страна днес съзнателната част на човешката душа най-яростно отхвърля всяка вест, всяко послание от духовния свят. Размислете върху думите, които казах в края на днешната лекция, понеже те ще са ръководната нишка, когато отново ще се опитаме да говорим за петото Евангелие. Лекцията чете Катя Николова.